Здравейте! Искам да ви представя най-новия телефон от колекцията смартфони на китайски брандови, а именно модела на компанията Doogee T6. Какво ще направим следващите 10 минути? Ще ви представя модела, от който днеска получих първите няколко бройки. Ще кажа горе-долу, видимо как работи с интернет, видео, файлови. Ще направим тест с популярната програма Antutu. Може би това е най-популярното приложение за както от страна на потребители, така и от страна на търговци за тестване за техника, смартфони, специално устройства на Android, за софтуера им, хардуера им. Така, тестът ще ми е малко аматьорски, но все пак човек придобива някаква представа от качества на телефона. Така, ето какво представлява телефона. Това е оригинална кутия на Doogee, 5,5 инча, Android 5.1, ROM е 16 ГБ, 2 ГБ RAM, 13 камера и 13 камера. Ще видим точно какви са параметрите. Така, вътре в комплекта, нека да го включим. Така, вътре какво има в комплекта? Така, какво виждаме? Комплекта виждаме има протектор безплатен, нашите китайски приятели са ни пратили. Зарядно за българска държавен стандарт 220 волта, USB кабел от новия вид, от новия стандарт тип 2. Това ще рече, че тези 6250 мАч вместо да ги зарежда примерно 8, 9, 10, 12 часа, това зарядно ще ги зареди от 0 до 100% батерията някъде порядъка на час и половина, 2, което ни спестява доста големи неудобства, време и така нататък. Голямо удобство. Също, специално тази първа партида са ни изпратили силиконов кълъв безплатен. Отделно продавам и ще видите като снимка и като цена 15 лева и кожен кълъв и тип тетрадка за този модел. Специално това са оригинални модели за този модел телефон. Са някакви граждани и така нататък. Така, нека да върнем в кутийката аксесуарите, които са вървят заедно безплатно с телефона. Нека да видим телефона какво представлява. Ето, ако отстрани много здрав, стабилен, масивен телефон за включване и регулиране на други подобни копчета. Това е елегантна камера 13 мегапикселова. Светкавица имаме. Така. Ето от тук с хиличката се вкарват двете SIM карти, некодирани две микро SIM карти работи. Телефон е кодиран, работят всякакви оператори, може две различни, няма никакво значение. Има и слот за SD карта. Така, това е предната камера. Тук виждаме два протектора има. Един е по-дебелия. Това е фабричния, който се използва главно за пренос. Отдолу, както виждате, има и той вече, който се остава. Така. Да ви покажа какво горе-долу, с каква скорост върви. Така. Нека да Google Play, примерно. Някакво приложение, примерно. VBox. Да видите каква скорост даунлодва. Ето готово. За 2 секунди, 3. Даунлодна и още толкова ще го изтегляда. Вижте, тук говорим вече 64 битови процесори. Ще видите на теста, което е доста голямо предимство за модела. Така.
Инсталира се. Така, нека някои приложения да извадим. Виждам, че тук в началното меню няма Google Chrome. Google Chrome. Сега ще го изтеглим. Той е малко по-голямо като бе. 32 мегабайта. Просто искам да лодам на някое друго приложение, да видите ви. Ще го давам на 10 на секунди. Толкова горе-долу ще му трябва да го инсталира. В момента се инсталира. T6, Android 5.1. После ще направим. В момента от тук се актуализират последните, да видим дали с последната версия на Android 5.1. Да, в момента актуална версията. Google Chrome се актуализира. Така, примерно, Дневник БГ. Ние вестник да видим как отваря вестници. Изключително новините. Ще пуснем видео. Дневник. Тук бъргах ковчето аз. Снахме реклама, така. Виждате. Така, нека да пуснем някой видеофайл. Ето YouTube, примерно. Примерно. Новини. Примерно. Ето тук активите. Който сте изразходили. Сега с всяка прима, която активираш, може да спечелиш АТВ, скутер, колело или скейтборд. Някакви реклами. Втората емисия започваме с новините след стачката на фермерите. Вече започна изплащането на пълния размер на субсидията за качествено мляко за март, съобщиха от Министерството на земеделието. Парите трябва да са по сметките на фермерите от утре. Всички те вече са получили по 6 стотинки на литър, а вчера министърът на земеделието обеща и по още 14 стотинки за литър краве мляко. По този начин се достига пълният размер на субсидията за март. Млекопроизводителите дадоха срок до идната сряда за изплащане на субсидиите им за март и април. Ако това не се случи... Купуваме по-евтино олио, обаче не зависи само Вижте, веднага зарежда телефона, няма изчакване, няма... Действително в идеалния център извършват 10-12 зареждания. Направо ви се по-назад слагам, веднага зарежда, на секунда, половина секунда. Имаш компютър с интернет, Intel MacBook, комплект лаптоп, Vodafone Mobile Connect модем и 2 гигабайта месечно мобилен интернет. Само за 49,90 на месец. Фара Елеганс осигурява перфектно трайно покритие. Така, видяхме този момент. Нека да... Това да направим. Видеофайл пуснахме. Добре, нека да пуснем теста, понеже той ще трае повече време. Другите 6. Страхотно голяма батерия, има 6250, като това не се отразява на теглото и на външния вид. Елегантно телефонче. Така, нека да видим теста за 3D анимация. Страхотен звук. И както виждате, камерата е доста добра. Имайте предвид, че този дебелия протектор малко не дава истинска представа за всички възможности на телефона. Но надявам се, че се вижда добре. Телефонът е с много добра батерия, 6250 мАч.
Така сега за резолюциите ще направи теста. Китайски народни мотиви. Ще видим този тест. Така, преминаваме към следващия тест. Следващия, може би 2-3 минути, когато продължава теста, ще е малко по-скучен. Има още една-две анимации. Ето сме на 50%. Теста за 3D го мина. Сега в момента прави тест на оперативната памет, така наречената RAM. Телефонът е с 2 гигабайта. Тя е много важна, за да няма забиване, зацепвания, спестяване много разходи на енергия. Много важно нещо за компонентите на един телефон и качеството му. Така е вече мина теста за RAM. В момента прави проверка и събира данните от процесора. После ще започнат софтуерните тестове. До няколко минути ще приключи. Сме на 60%. Докато върви по теста, нека да видим. Тук се слага зарядното USB кабела. Ето какво представлява. Доста луксозна изработка. Партида е черп. По-нататък ще го караме бял модел. Кончето е страхотно. Метални, доста е здрав за удари. Не се притеснявате. Страхотни материи и много добри характеристики. 67%, нека да изчакаме. Те 6 дела на другия отгоре. Края ще видим всички качества на телефона. В принцип, те телефони с марката Dubigi вече продавам 3-та година. Може би това е китайската марка, която има съотношението, най-доброто съотношение на цена-качество на смартфоните, които се предлагат от китайските фирми. Продавал съм на Lenovo, на ZTE, Dubigi, Elephone. Може би съм 15-20 марки съм продавал, но най-постоянни в съотношението цена-качество е марката Dubigi. Те имат големи планове за, както повечето китайски компании за световно, за навлизане на световните пазари. Телефоните са имат 56 минута. Разбира се, нас най-интересува българското меню. Всички телефони ги изпращам българско меню, който иска от настройки. Ще му сменям с кой каквото иска. Изпращам всеки работен ден по иконта. Един телефон излиза доставката някъде от порядъка на между 5 и 7 лева. Зависи
таксата по наложена пътя. Специално за този модел излиза около 6 лева, 6,50. Задължително изпращам с преглед и тест. Който е работил с икон знае. В офиса на икон са длъжни да ведат минимум 15 минути да си проверите стоката и ако одобрите, това се плаща. Така, теста завърши. Както виждате, по точковата система събрахме 24 343 точки, което е много добър резултат. Нека да видим данните, които дадем. Бранд е дуги, модел T6, Android е 5.1. Това е модела на процесора отдолу, MT 6735P. Резолюцията е 720 на 1280, камерата е 13 мегапиксела, това е мега, много важно. Това гарантира, че телефон е оригинален. Оперативната памет е 2 гигабайта, 16 е рома. Тук се повтаря процесор, 64 битов процесор, 4 ядрен процесор. Но при 64 бита ядрата почти нямат никакво значение. Тук данните се повтарят. Камерата 13 задна, 5 мегапиксела предна. Производството мисля, че беше на Samsung Sonic камера. Ще проверя допълнително и ще пиша в самата обява. Просто купуват готови части. Те са самите, повечето фирми, почти всички фирми просто купуват части и ги изгубяват. В случай на повечето потребители е ясно. И най-големите компании не ползват, не си произвеждат части, защото бизнесът е мултимилиарден, да се конкурентен, там е нещо страхотно. И не може да се издържи на конкуренцията. Така, видяхме данните. Всички данни, които ги видяхте тук, ще ги снимам и ще ги кача в обявата си. Допълнително ще опиша подробно какво е другите данни, които ги няма на теста. Какво друго бих казал? Пишете ми по всяко време, обаждайте ми се по всяко време. Сутрин къста на 8 към 8 часа, вечер до полунощ съм винаги на линия, няма почивни дни при мен. Питайте, обаждайте се, пишете ми съобщения, веднага отговарям чрез PoloX или Базар.bg. Получавам съобщенията, отговарям до минутка-две. Ако имате някакви въпроси, обаждайте ми се, пак ви казвам, по телефон, чрез съобщение, няма никакви проблеми, винаги съм на линия, каквото мога. За този модел или другите модели телефони, които предлагам в профила си kikosev.olx или kikosev.bazar.bg, стига да мога, винаги съм на линия. Благодаря ви, надявам се, че бях поне малко полезен за представянето и добиването на по-добра представа за този модел на дуги, а именно модела на дуги T6. Благодаря ви, надявам се, че бях поне малко полезен.